Гледате специализираното предаване на Bloomberg TV България «Чиста енергия». В него всяка сряда от 21 часа следим и коментираме водещи теми и събития, свързани с бъдещето на енергетиката и иновациите в сектора. Днес ще насочим вниманието към реформите на пазара на електроенергия в Европа, дългосрочните договори за изкупуване на електроенергия и насърчаването на ВЕИ сектора в Централна и Източна Европа. Гостувани Мариана Янева, заместник-председател на Асоциацията за производство, съхранение и търговия на електроенергия. Но в началото нека видим някои от по-интересните новини от света на енергетиката. Независимият преносен оператор ICGB стартира обвързващата фаза на процеса на увеличаване на капацитета на газовия интерконектор Гърция-България. Като ключова част от вертикалния газов коридор, усилията на ICGB са насочени към осигуряване на възможности за увеличаване на капацитета за доставки на природен газ за Централна и Югоизточна Европа, както и за Украина и Молдова. Паралелно с свързаните преносни оператори, ICGB публикува обявленията, с които се поставя началото на обвързващата фаза от процеса. Тя трябва да определи пазарния интерес с сериозен ангажимент към резервиране на допълнителен капацитет от газопровода IGB. В момента интерконекторът между Гърция и България работи с капацитет от 3 милиарда кубически метра годишно и може да бъде увеличен до 5 милиарда кубически метра годишно при успешно приключване на съответната процедура. Под цените на втечнения природен газ в Азия се повишиха до най-високото си ниво тази година, тъй като вносителите от региона продължиха да правят поръчки за доставка през летните месеци. Северноазиатският бенчмарк се търгуваше на около 11 долара и 50 цента за милион британски топлинни единици, според търговци, запознати с въпроса, цитирани от Bloomberg. Цените са се повишили с повече от 10% през последната седмица. Действията на азиатски вносители като Япония и Южна Корея да възстановят запасите от газ преди лятото в северното полукълбо осложняват ограниченото предлагане, причинено от прекъсвания в съоръжения в Малайзия и Австралия. Горещата вълна в Югоизточна Азия повиши търсенето на втечнен природен газ и дори вносителите в Индия, където газът играе незначителна роля в енергийния микс, купуват товари. Не е ясно колко време ще продължат тези покупки. Първото оборудване за сръбския вятърен парк Костолац пристигна на строителната площадка. Това е първият вятърен проект на държавната компания Електропривреда Сърбия. Цялото оборудване за парка с обща мощност 66 мегавата трябва да пристигне през следващите месеци, до началото на октомври. След доставката последователно ще започне монтаж, като целта е всички дейности да приключат до края на 2024 година и след това вятърният парк да бъде свързан към мрежата. Паркът Костолац ще има 20 вятърни генератора, 20 кули, всяка с капацитет от 3,3 мегавата. 20 вятърни турбини ще бъдат достатъчни за снабдяването на около 30 000 домакинства с зелена енергия и ще бъдат разположени на мястото на изчерпаните открити рудници и депата на топлоелектрическите централи и мини в Костолац. Проектът за вятърния парк се оценява на 144 милиона евро, от които 30 милиона евро безвъзмездна помощ от Европейския съюз. Форд Мотор подкрепя действията на администрацията на американския президент Джо Байден за драстично намаляване на емисиите от превозни средства, отхвърляйки аргументите на републиканците, че новите климатични правила са вредни за бизнеса, пише Reuters. Вторият по големина производител на автомобили в Съединените щати по пазарен дял обяви, че подкрепя разпоредбите на Агенцията за опазване на околната среда, обявени през март, за намаляване на емисиите от леките коли с близо 50% до 2032 година, спрямо нивата от 2027. Спазването на разпоредбите за емисиите изисква продължително предварително планиране и Форд предприе мерки за трансформиране на бизнеса си, за да гарантира спазването на по-строгите стандарти за емисии, изтъква базирания в Dearborn автомобилен производител. В
продължение на 3 дни тази седмица австралийският град Пърт е домакин на международната конференция и изложение на Australian Energy Producers. Над 2300 делегати, менеджери, експерти и изложители участват в събитието тази година. Саманта Мак-Кълох, изпълнителен директор на Australian Energy Producers, коментира в интервю за Bloomberg какви са очакванията към форума и каква е регулаторната среда за развитие на енергетиката в Австралия. Какво е настроението на събитието? Всички ли са се фокусирали върху възможностите на глобалния енергиен преход или се споделят и опасения за рисковете? Тъкмо започваме тук в Пърт, където се провежда конференцията и изложението на австралийските производители на енергия за 2024 година. Това е една от най-големите бизнес конференции в Австралия. Очакваме доста над 2000 делегати през следващите 3 дни. Това е чудесна възможност отрасълът да се събере, за да сподели най-новите открития и технологии. Също така е чудесна възможност да се обсъдят въпросите, които са много важни за отрасъла. Нашата роля по отношение на прехода, както и ролята ни в района на надежден доставчик на втечнен природен газ за Азия. По отношение на настоящите политики в Австралия, смятате ли, че това е достатъчно да окуражи нови инвестиции? Без съмнение виждаме набор от реформи и изменения по отношение на политиките и регламентите в Австралия през последните 12-18 месеца. Преди малко повече от седмица федералното правителство огласи нова стратегия за природния газ, която е недвусмислена по отношение на дългосрочната ключова роля, която природния газ ще играе в енергийния микс до 2050 и отвъд. Това включва както Австралия, така и ролята на втечнения природен газ в този регион. Затова приветстваме това пренареждане на политиките. Като отрасъл очакваме да работим с правителството, за да получим инвестициите, които са ни нужни, за да имаме нови доставки не само за местния пазар, но и за международните ни клиенти. Като говорим за тези международни клиенти, чухме опасения от страни като Япония и Южна Корея, които са големи купувачи за австралийския втечнен природен газ, че техните договори няма да бъдат спазени. Смятате ли, че тези промени в политиките са достатъчни, за да разсеят тези страхове? Споделяме някои от притесненията на нашите регионални търговски партньори. От първостепенно значение договорите за износ на втечнен природен газ да се спазват. Отрасълът работи, за да се направи така, че да останем надежден и стабилен доставчик на втечнен природен газ. Знаем колко важен е втечнения природен газ, за да може крушките в Токио да светят и да захранваме производството в Южна Корея. Ключовото е, че имаме тази стабилност в момента в заложените политики, за да можем да привлечем тези инвестиции, които са ни нужни и да рестартираме връзката с основни инвеститори. За четвърта поредна година София беше домакин на конференцията Resource Southeast, най-голямото регионално събитие, посветено на корпоративното снабдяване с енергия от възобновяеми източници и ролята му в стратегиите за декарбонизация на индустрията. Форумът събра над 500 делегати от водещи компании в ВЕИ сектора, търговци и индустриални консуматори на енергия, целящи да намалят въглеродния отпечатък на производствените си процеси, стоки и услуги. Повече за конференцията и за водещите теми, които експертите обсъдиха, ще научим от Мариана Янева, заместник-председател на Асоциацията за производство, съхранение и търговия на електроенергия. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте и аз също много благодаря за поканата днес. Кои бяха основните акценти в тази годишното издание на конференцията Resource Southeast? Точно както казахте, тя се провежда вече за четвърта поредна година и беше най-голямата до сега. Надявам се и за бъдеще да расте още повече. Ключовото е, че привлича интерес вече абсолютно регионално, не само в границите на България, но също така от компании в Румъния и от Гърция имаше много засилен интерес тази година. И всъщност едно от интересните акценти, която поставихме, е, че договорите за дългосрочно изкупуване на зелена енергия в нашия регион все по-често се отчитат такива международни сделки, които пресичат границите на повече от една държава.
Каква е ролята на България в тези международни сделки? Ролята на България би могла да бъде различна, както и в целия регион на Югоизточна Европа. При нас има много приятни ресурси на слънце и вятър основно, които стоят в основата на проектите, които се развиват и ще бъдат съответно енергията, която произведат, ще бъде продадена на консуматори, които имат желание да потребяват не само зелена, но всъщност и по-евтина енергия. Пазара в Югоизточна Европа расте именно и поради тази причина, че последните така движения на пазара илюстрират нагоре и надолу доста, а сключването на такъв тип договори е вид инструмент за управление на риска на енергийния пазар и гарантира както приход от страна на производителя, с който може да бъде осигурено финансирането за един такъв проект, така и от страна на компанията, която си осигурява пък поне част от енергията, която ще ползва на предвидима цена. Така наречените PPA договори, договорите за дългосрочно изкупуване на електроенергия, са и във фокуса на вниманието на ниво Европейски съюз, с много мерки за насърчаването им. Планираната реформа на европейския пазар на електроенергия преодоля и последното препятствие тази седмица, след като вече окончателно беше гласувана и одобрена от Съвета на Европейския съюз. Освен по-стабилни цени, промените имат за цел да насърчат и разширяването на възобновяемите източници, именно чрез договори за дългосрочно изкупуване, както и двупосочни договори за разлика, така наречените CFD. Как се отразяват реформите на енергийния пазар в Европа? Как ще се отразят по-скоро върху сектора? Тези реформи са направени именно с тази цел да подобрят пазарната рамка за развитие на проекти от възобновяема енергия и чрез тези тип договори, дали ще са PPAs или CFD, ако използваме английските съкращения, целта им е по същество да представляват едно и също. Това е договор за дългосрочно изкупуване на енергия, при който двете страни се договарят за риска от цената, как да бъде разпределен, така че да е приемлив и за двете страни и осигурява всъщност предвидимост и сигурност на енергийните доставки. Точно по този критерий се очаква да се отрази реформата в страните, които я приложат, а именно да осигури по-предвидими цени на електроенергията и в зависимост от микса от възобновяеми източници, колко е голям процента, да бъде и по-евтина, както за индустрията, така и за домакинствата. Ще се приложи ли в България ефективно тази реформа? Надявам се, да. България е част от Европейския съюз и вървим в посока все пак да бъдем интегрирани в този общо европейски пазар и да черпим от предимствата, което това ни дава, включително и тези международни сделки, които могат да бъдат сключвани, така че проекти, които се изграждат в България, всъщност да продават енергията си в Германия, да речем, или в друга европейска страна, посредством интеграцията и с гаранциите за произход, което беше одобрена една наредба съвсем скоро и предстои интеграцията на българските гаранции за произход с Европейската агенция, което ще позволи по-лесната им търговия и ще улесни изключването на тези дългосрочни договори за зелена енергия и прехвърлянето им с финансови договори. Какви са в момента бариерите или поне предизвикателствата при сключване на такива дългосрочни договори? Предизвикателствата, според мен, са много свързани с готовността на компаниите и до известна степен на политиците да приемат такъв тип развитие рамка, особено в България. Дългосрочни договори, като че ли някак си има негативна конотация и контекст, а всъщност не би следвало да е така, защото това е един инструмент за управление на риска и е много подходящ да насърчава такъв тип инвестиции точно. А договорите за разлика, които са основа на много търгове в държавата, всъщност осигуряват както ниска цена за пазара на електроенергия, така и така управляват риска от твърде високи или твърде ниски цени, както за производителя, така и от страна на консуматорите.
Като част от организираната от вас конференция, за първи път в Югоизточна Европа се състоя и Академия за снабдяване с зелена енергия, или така наречения Buyers Bootcamp, организирана изключително за индустриални потребители на електроенергия. Разбира се, фокуса там бяха така наречените PPA договори. Как протече Академията, какъв беше интереса на участниците и върху какво се фокусирахте? Спрямо това, че е първо издание, всъщност имаше доста голям интерес. Повече от 80 човека присъстваха на въпросната академия, на която бяхме поканили както консултанти от страна на юридическа и финансова част, които да покажат всъщност какво представлява един такъв договор, в каква времева рамка се развива и кои са основните стъпки, които трябва да се имат предвид, когато една компания реши да избере този тип снабдяване. И в втората си част бяхме поканили пък компании, които са сключили вече няколко десетки на брой такива договори в Югоизточна Европа, които да разкажат чисто практически как се случват преговорите, какви са тенденциите на пазара в момента, как еволюират всъщност преговорите от двете страни на сделката. Кои са най-важните моменти, които трябва да имат предвид потребителите, но и производителите, които предлагат енергията си в преговорния процес? Най-важните елементи винаги са свързани с това как всяка една страна възприема риска за себе си и как смята да го управлява. И те са основно свързани по отношение на това дали целим по-ниска цена или целим по-скоро да управляваме риска от балансиране. И разходите свързани с това, как това количество енергия, което ще се изкупи, влиза в общия микс от потребление на компанията, дали е по-голям или по-малък процент, дали компанията, например, голяма част от технологичните гиганти все повече искат дори известна грануулираност и осигуряване на 24 часа, 7 дни в седмицата, напасване на гаранции за произход и използване на зелена енергия. Това е една от тенденциите, която се очерта и на сегашното събитие, но пазара в Югоизточна Европа е по-скоро, бих казала, още в началото. И тук по-скоро гледаме какъв период компанията иска да заключи, дали целейки по-ниска цена ще бъде по-дългосрочен или ако иска да се възползва от моментните състояния на пазара, ще бъде с по-краткосрочно сключване. Също така, по отношение на кредитния риск от двете страни, финансирането, трябва да се имат едни определени специфики, но и те са доста преодолими с банкови гаранции и други инструменти, които могат да се ползват, така че да бъде разпределен риска от двете страни равномерно и да може да се получи сделка, която всъщност е взаимно изгодна и за купувача, и за продавача. Какви са предпочитаните времеви рамки за сключване на тези договори? Ами в нашия регион са по-краткосрочни прямо мнението на търговците, но има и компании, които успяват да заключат 10 години и повече, включително за такъв договор. Тук наистина ключово е дали компанията, която купува енергията, има сериозна стратегия за декарбонизация, мислила е в тази посока и знае за какво преговаря. Компаниите, които те първа навлизат в сектора, съответно предпочитат малко по-краткосрочни срокове, 3-5 години, което също е вариант, защото това пък им дава възможност да видят как се развива пазара, да преценят за себе си какъв микс им е необходим, дали ще е портфолио, какъв профил на производство ще търсят и всякакви други специфики, които са по-скоро свързани с спецификата на дейността на самата компания. Как се определят цените на PPA договорите предвид голямата волатилност на енергийните пазари и това, че на моменти виждаме нулеви, дори отрицателни цени на електроенергията? Всъщност инструмента за дългосрочно договаряне е именно спрямо пазарната рамка да осигури както на продавача, така и на купувача взаимно приемлива цена. А негативните цени се появяват за кратък период от време в денонощието. И както има негативни, така има и много високи в някакви часови периоди, така че това дългосрочно договаряне всъщност позволява и на двете страни да постигнат цена, която е предвидима и взаимно приемлива и от двете страни, както и да разпределят риска от участието на пазара. Дали ще е чрез балансиране или чрез хеджиране на позициите.
Какво смятат експертите в областта на енергетиката и по-конкретно тези, с които разговаряхте и се включиха в панелите, за това как трябва да се управлява риска от твърде големия интерес за включване на нови ВЕИ проекти в мрежата, която тя за сега в нашия регион не може да поеме? Той риска се самоуправлява, бих казала, защото не всеки проект, който е на хартия, достига финален етап на изграждане и съответно осигуряване на финансиране. И пазара сам пресява проектите, които са развити по-професионално, с заключване на такъв дългосрочен договор за доставка, които са взели предвид включително и някои компаниите, които развиват такъв тип проекти, предлагат не само един тип енергия, както е соларната, а портфолио, която е микс от соларна, вятърна, включително има инсталации на биогаз, навлизат все повече системите за съхранение на енергия под формата на батерии и все повече различни структури и варианти ще виждаме и на пазара на тези PPAs. Какви са възможностите за декарбонизация на индустриалните процеси извън чистото производство на електроенергия? Какви други идеи обсъдихте на форума? Те отново зависят много от самата специфика на компанията и какво е производството. Има индустриални процеси, които са свързани с генерирането на така топлина с много високи градуси. Там електрическите дъгови пещи са възможност за една част от индустрията, но за друга може би ще бъде по-ефективно да замести част от изкопаемия газ с водород в тези процеси. При други ще бъде малко по-различно. Говорихме си на самия форум и за така наречените индустриални термопомпи, за възможността включително топофикацията в определени квартали да бъде осигурявана и с такъв тип инсталации, които са по-мащабни от нормалните климатици, с които сме стигнали, които също са вид термопомпа и са по-популярни у нас, но има и такъв тип индустриални системи, които изключително много могат да помогнат за намаляването на енергийните разходи и осигуряването на топлинна енергия от възобновяеми източници. В видеообръщение по време на конференцията Матю Болдуин, заместник генерален директор на главна дирекция мобилност и транспорт в Европейската комисия, изрази съжаление, че първи етап на либерализацията на битовия пазар у нас без отложен, тъй като по думите му това възпрепятства структурната реформа, която би създала по-устойчив модел на пазара на ток. Какъв според вас ще бъде ефектът от отлагането на либерализацията? При нас е много трудно да се каже. Ефектът не е приятен, защото оставаме всичко за последния момент. Либерализацията на пазара на електроенергия е нещо, което е известно от много време. И политиците в България имаха достатъчно време да планират плавен преход. Това да се случи с информационна кампания, с образование, както за компаниите, така и за домакинствата, които трябва да излязат и да търсят оферти. Това не се случи и отново ще бъде всичко в последния възможен момент, което не е най-оптималният вариант да се случи такъв тип реформа. Предстои да видим какво ще се случи на изборите и какви ще бъдат настроенията в това отношение. Аз лично смятам, че да, може би сегашната бързите промени, които бяха приети на есен, не бяха до край измислени и доизпипани, но пък и отлагането не помага, ако междувременно не се случва нищо, което да, така, да даде повече яснота как ще се случи този процес, особено по отношение на домакинствата и най-вече по отношение на енергийно бедните домакинства, които не са малък процент в България. Много ви благодаря, Мариана, за този разговор и за темите, които повдигнахме, свързани с тази така важна регионална конференция, която се провежда в България. Вече се е превърнала наистина в събитие от регионален мащаб. Конференцията Resource Southeast, която събра над 500 делегати, менеджери, експерти от областта на енергетиката и която постави изключително важни въпроси за обсъждане. А сега завършваме предаването Чиста енергия с коментари, но от по-ранния ни ефир. Какво е бъдещето на мобилността в глобален план и какви са плановете за разширяване на Bosch Engineering Center София? Темата коментира в предаването Бизнес Старт Динко Русев, управител на Bosch България и директор на инженеринговия център в София. Вижте и останете с Bloomberg TV България. Бъдещето на мобилността е в по-чисти, по-сигурни
и по-умни автомобили. Автомобилът трябва да стане много по-умен, отколкото е в момента. Трябва да поема управлението на колата и, както винаги съм казал, и това, за което се борим всички от душа и сърце в нашия инженерен център, да спрем войната по пътищата. За нас целта е катастрофите да станат новина, а не статистика. А какви са плановете за развитие на инженеринговият център на Бош в София за следващите 5 години? Ако сега вече сте 700 души, след 5 години, колко ще бъдете? О, ние нямаме планове за бройки. При нас растежа е фактор на това да бъдем стабилни. Ние можехме да сме 1700 души в момента. Имаше възможност, не е проблем, но нямаше да е стабилно. Нямаше да изберем правилните хора. Нямаше да изправим, да имаме правилните проекти. Нямаше да допренесем с този фактор, който допренасяме в момента. Щеше да е просто поредната инженерна компания, която иска бързо да порасне, а след това не знае какво ще се случи. Как подбирате и задържате хората, които вземате на работа? Ами, ние имаме доста ясна визия и доста ясни критерии за това какви хора ни трябват. За нас е много важна семейната култура. Това, даже нашето мото е едно от мотото на Инженерния център София, повече от колеги. Много е важно за нас хората, които работят при нас, не само да работят, но и да се чувстват добре, да идват желание на работа и да бъдат мотивирани. Мотивацията и това човека да пасне в екипа е най-важното нещо. Мотивираният човек винаги ще успее. Без значение какво е неговото ниво, ако той е мотивиран, той ще се научи, ще просперира и ще успее. Ако е екипен играч, 100% неговия успех е сигурен. Така че това са нашите най-важни критерии. Мотивация и екипност.